Ето виждате сега колко народ има днеска и как се опитаха да разцепат тук разни провокатори митинга. Сега ще снимам докато народа се източи от цялата главна и отиде до почтата. Да видите реално колко хора имаше в Пловдив. И какво медиите не го отразяват. Идвам. Ето вижте в далечината колко хора минават. Има най-малко 10 000 души. Най-малко. Сега ще гледайте колко време ще записвам постъпващите хора. Ето вижте, продължава народа да се източва, главната е пълна. Ще обърна за малко да видите в другата посока какво става. Къде са телевизиите, мога да попитам аз. Къде са тези продажни телевизии, които ни занимават с всякакви глупости, но не и с това, което се случва в България. Снимам за интернет. Снимай. Кажи на Цецко да блокираме улици, не само да вървим. Ами да. Това трябва да правим. Какво да ти кажа, значи аз им казах, сега организирам партия, сега ще го кажа на митинга, защото трябва да имаш нещо с гърба си, иначе ще наизринат, ти казвам. Тръгни да блокираме, ще наизринат. Сега ще го кажа на митинга. Продължаваме да се точи вече повече от 3 минути. Народа още не може да се източи към площада. Площада ще се напълни целия 100%. Ето аз отивам към площада, понеже трябва да произнеса реч. Естествено има провокатори между тия хора. Това няма никакво значение.